Ти си. Здравейте, Марин Николов. Втора квалификация за Варна, 26.2 с нова прическа. Четвърто снимане. Четвърто ли е някъде там? Не, второ. Втора, за днеска. Така, дъмбелите. 15. 2.15, лоз за набиране. Отиди под него, дигни си. Добре, лоз за набиране. И... На колко ще гребеш? Добре, направо си го, добре, разбрах. Ай, слушаш. Пет, 4, 3, 2, 1, старт. Първото е мъртва тяга, нали знаеш? Така. 1, по-бързо. 2, макс. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, не ги усещаш, давай, 10, 11, 12, давай по-бързо, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, последно, давай по-бързо, 20, 36 секунди. Айде ти си. Сега си вземи въздух. И почваме. Ей, къде е нещо добро тук? Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, по-наниско, 7, 8, 9. Няма смисъл често, бари. Опитай да контролираш и да диш 9 до тук. Можеш над 50, давай. 1, 2, 3, 4, браво. 5, давай. 6, давай, супер. Остават минута и 40, давай. Ай. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Браво, спърси! Давай! 1, 2, 3, 4, 5. Браво, машина! 1, 2, 3, 4, 5. Супер, имаш една минута. Давай една минута, давай, ти първо започваш. Айде. 1, 2, 3, 4, 5. Супер. Браво! Давай! Давай! Можеш, 50 секунди. Ти си. 1, давай, можеш. Спърси! Давай, давай! 2. Айде, имаш 35 секунди. Давай. Следни си. Айде. 1, 2, 3. 25 секунди, давай, имаш още време. Давай. 1, 2, 3. Имаш още време, 20 секунди. Давай, можеш. 1, давай. 2. Давай, 15 секунди, по 2, давай по 2. Давай. 1, 2, супер. Имаш още 5 секунди. Качвай се бързо. Айде за 2. 1, айде още едно, последно. 2, браво, стига толкова. Супер, браво. 6, 6, 20, 31, 36, 38, 41, 44, 50. 5-0, браво. Супер, 5-0. Някой да му удари един лоз да се намачка малко. Имаш 2 минути на подскоци си ще ги броя на 20. Като си свалям пръст, това значи, че 20 си минал. Последните 20 ще почнат да ги броя 11, 12, 13, 14, 15. Чули? Размачкай хубаво предмишници си. Супер се справиш. Добре, имаш минута и 10 още. Спазваш плана, зададен от мен. Така трябва. Сега искам 9 минути.
Имаш още 55 секунди. Така ли ще искам всеки път да му зановляваш? Вземи въздух, не се наливай прекалено много. Да. Изпъхни устата. 40 секунди имаш. Мъжето, още с първи минут ще почиства, направи. Не бързай. 30 секунди. 25 секунди имаш. 20 секунди ти остават. Последни 10 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, ти си. Давай. Спокойствие. Давай. Назад. 10. Единайсет, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Стига! Давай, ти си. Айде. Идеално искам само... Давай. Придърпа един-два пъти, не се намаси този крака. Загуби 15 секунди само в нагласане. После хубаво разкопчей. Идеален си. Отдишвай. Темпото ти е добро. Дръж така. Искам да се фокусираш най-вече за подскоците. Гребането не ти е проблем. Това ти е перфектно темпо да я затвориш. Не дай да прекаляваш, ако ще я пробваш. Идеален си. Идеален си. Много добре вървиш. Спокойно. Само спокой дишането. Трябва да ще дишаш. На мъжето. А така. Идеален си. Последни 9. Айде, 3. Давай, останат. Сега ще се почиваш на мъжето. Веднага го хващаш, без да се мислиш. Айде, тос. 3 минути и 9 секунди ти беше норма. Айде. Веднага го хващаш. Точно така. Седем. Айде, давай, 7.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. Айде. Качвай се на рода. Айде, да. 9:15 до тук, давай. Имаш време да затвориш, давай. Айде. Не се намества толкова много. Това е втория рух, мини всичко е там. Да. Трябва да изходваш. Давай, можеш. Ако трябва да изгърба. Можеш. Добре се справяш. Втория е критичен. Така, това ти е. Не падай по-долу. Идеален си. Давай, давай, можеш. Дишай хубаво, още по-хубаво издишай. Последни 14. Супер си. Давай, така. Давай, давай. Последни 10. Дай, 27, дай. 28. Малко газ. Давай. Последни 6, айде давай. Давай, Още давай. малко. Дърпай, дърпай. Айде. Дърпай не остана. Айде, Марине, 3 калории. Давай малко газ. Айде. Давай, Последна калория. Давай, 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 давай. Дръпни. А, така. И 5. Имаш точно 3 минути и половина да го затвориш. Айде, давай. Давай, не се мотай. Занули. Давай, Марине, можеш. Айде, Марине. Почвай ги. Стига. Можеш. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, айде, давай. Айде ти си, давай. Айде 2 минути и половина, газ, бе, момче. Газ, дърпай. Давай. Дърпай. Айде, можеш. Дърпай. Айде, да. Ти си, Дърпай. давай. Тук под 1100 не падаш. Целият му. Чули какво казва жената? Давай, напъни се последни Айде, усилия. последни 2 минути имаш. Преспокойно го затваряш този рус. Преспокойно го затваряш. Затваряш го, ама Давай. дай по-бързо. Давай. Дърпай. Тук си проличи дали искаш да ходиш във Варна, нека само като гост, да гледаш жена, семи да гледаш си Давай, отвътре Коля, нещата. Коля. Айде. Натискай. Минута и 40 остава. Та жена му има по-малък шанс. Натискай. Натискай. Атка, давай. Давай. Гадна е, Боря, наистина е гадна тази. Не знам къде се е измисляла, но е отвратителна. Давай, последни 20. Давай, Марине. Няма гадно, натискай. Дърпай. После ще мислиш, че ти е гадно. Айде. Още почиваш. Давай. Давай. Средата си. От минута мъка имаш, по-малко от минута. Айде, да. Сила, напъни. Айде, Марине, последни 15 калории. Имаш минута и 5 секунди. Давай, можеш. Давай. Станат 10 калории, дигаш уроците. Айде, да. Атка, давай. Събери се, давай. Събери се. Можеш. Давай. Можеш. Айде. Айде, последни. натискай. Айде, да. Натискай.
Ти си. Дърпай, силно Да, дърпай. 9 калории ти остават. Последни 45 секунди. Давай, можеш. Напъни се. Иначе. Напъни се. Давай. Ай, дай сега. Ти си. Давай, давай. Давай, Давай. Браво. Давай, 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 Още, давай. още. Давай, Давай, давай. давай, още две. Давай, още едно отдърпане. Идеално. И 32. Идеален си. Марине, 9:32. поздрави на Борето, Варна, морето, юни месец. Добре, супер. 36. Отвратителна тренировка. Благодаря, Боре.